Кой е Сорос? Джордж Сорос, Джордж Шорош, роден в семейството на унгарските евреи Шварц, преименувало се през 30-те години на миналия век на Шорош, прекарва в безопасност войната, защото се представя за ариец. През 1947 емигрира в Англия, където след много митарства успява да завърши престижното Лондонско училище по икономика, социални и политически науки, след което се преселва в САЩ. Комбинативният ум и липсата на всякакви скрупули му позволяват само за по-малко от десетилетие да натрупа милиони чрез хедж фонда си. През 1979 година основава фондацията си Отворено общество. Тук няма да се правим на англичани и да търсим витиевати фрази, за да мъдруваме върху несъществуващия конфликт между бруталното му поведение на международен финансов спекулант и хилядократно афишираните му в статии, речи и книги леви, течак левичарски възгледи. Ще констатираме, че идеите на Сорос и на всички негови институти, фондации, клубове и прочие формации са да се създава максимално възможен хаос в Америка и по света, за да може известният с пристрастията си към всякакъв род малцинства и най-вече към тей общностите Сорос да лови риба в мътна вода. Джордж Сорос е от типа финансови хищници, които никога нищо не са съградили. Никога не са инвестирали и цент в индустрии и иновации. Единственото му занимание е било и продължава да е атакуване на компании, най-вече национални валути и цели държави. Отслабването им, довеждането до ръба без оглед на използваните средства. След това бързи покупки и продажби с реализиране на огромни печалби. Той е разрушител и циник, който се надсмива над света. През 90-те атакува английския паунд и ограби от англичаните над 1 милиард долара. Същото направи в Малайзия, Тайланд, Филипините и куп други азиатски страни. Пробва се в Китай, където го наричат крокодила, но китайците го препънаха. В Русия, където след пиянската ера на Елцин изтрезняха и го обявиха за персона нон грата и окончателно се установи задълго в Източна Европа, някои страни от Третия свят и някои постсъветски републики, откъдето пък се опитва да пакости максимално на Русия. Оранжевата революция в Украина бе негово дело. Режимът на психично болния Саакашвили в Грузия е под директен негов контрол. Половината министри са бивши шефове и функционери на грузинското Отворено общество, в това число силовите министри. Има обаче и достатъчно факти, които разбиват мита за това, че е самотен финансов разбойник. Зад него прозира сянката на Ротшилдовци и така наречения островен кръг около английския кралски двор. За Сорос могат да се разказват безкрайни истории, но ще завършат тези штрихи към портрета му с едно изказване на руския олигарх в изгнание Борис Березовски. Почти припаднах, когато разбрах преди 2 години, че Джордж Сорос е агент на ЦРУ. Нямаме причини да се съмняваме в думите на Березовски, който последен ще бъде заподозрян в близки отношения с основния враг на Соросовите домогвания към Русия – Владимир Путин. Какво е Отворено общество? Доста непоследователната философска основа за изграждането на идеологическата платформа на Отвореното общество, Сорос заимства от големи австрийски мислител Карл Попър, който му преподава в Лондон. Иначе многобройните национални и интернационални версии на Института Отворено общество са изключително гъвкав стратегически инструмент за мощни геополитически влияния в отделните национални държави в Източна Европа и развиващия се свят. Тук без излишно суетене следва да отметнем завесата на тотални медийни манипулации и да го кажем направо. Става дума за разлагащи влияния, разрушаване на традиционната национална, културна, образователна и демографска инфраструктура, провеждане на системни и педантични глобализационни активни мероприятия, водещи логично до национален разпад и вкарване на съответните нации в егрека от неоколониален запас на западните метрополии. В чекмеджето си инструменти на Отворено общество са куп схеми за развитие законодателството на конкретно атакуваната държава, разбирай обезкостяването му в нужното на Сорос направление, шокови терапии, методическа помощ за изграждане на външна политика, въвличаща съответната държава в съмнителни и рискови действия, които тласкат към национална изолация и загуба на пазари. Не ви ли е познато от българския преход? Отворено общество България за 20-годишното си съществуване в огромна степен постигна тези си цели. Не са нужни очила, за да се види, че за Соросовата фондация не е проблем да купува журналисти, икономисти, медии и политици. Според някои публикации в медиите, фондацията на Сорос е изградила или поддържа активно в България над 90 организации от неправителствен тип.
значителна част от тях етнически, както и за защита на най-невероятни права и каузи. Ето ви малка част от всичките. Асоциация Интегро, български адвокати за правата на човека, български Хелзингски комитет, дружество за изследване на малцинствата Студии Романи, дружество за турски език и култура, етническа хармония, Институт за изследване на интеграцията, Институт за политически и правни изследвания, Международен център за изследване на малцинствата и културните взаимодействия, Фондация Етнокултурен диалог, Фондация Етнопалитра Трубадури, Фондация Здравни проблеми на малцинствата, Фондация Либерална интеграция, Фондация Междуетническа инициатива за човешки права, Фондация Център на неправителствените организации Кърджали, Център за подпомагане на хора преживели изтезание, АСЕТ, Бюро за самопомощ Столипиново, Еврейски комитет Сион, Еврейски център Хабат, Женска независима ромска организация Кармен Разград, Женско-ромско сдружение Добра майка, село Вардун, Инди-Рома 97, да ги изредим всички ще отнеме половин страница. Българската нация се топи като ланшен сняг. Поне половин милион млади българи емигрираха за постоянно на Запад. Още толкова са почти целогодишно на горбет. Образователната ни система е напълно съсипана, вследствие на системното следване от всички досегашни правителства на указанията на Отворено общество за реформи. Практически нямаме културен процес. Особено катастрофална е намесата на зловещата Соросова фондация при подмяната на редица учебници и помагала, особено тези свързани с националната ни история и литература. Под предлог, че подрастващите трябва да се подготвят за един глобализиран свят, всъщност се прави опит за денационализация с замазване на историческите катаклизми, национални победи и поражения. Класическият пример е заличаването на понятието турско робство и подмяната му с османско присъствие по нашите земи. В инструментариума на Отворено общество обаче най-ефикасният инструмент са политиките за насърчаване на малцинствата. Проблемът е огромен дори и във високо развитите страни, защото прекомерното толериране на малцинствата в последна сметка се превръща в диктат на медийно-агресивни малцинства над мнозинството. Какво да говорим за нации като българската, където самото мнозинство се дави в собствената си кръв и пот, достигнало пределите на оцеляването. В така нареченото публично пространство във всички държавни и обществени органи на преден план тотално са изведени къде полуреални, къде имагинерни проблеми на гейове, цигани, притежатели на котки и кучета и каквото още ви дойде на ум. Отворете вестниците, включете си телевизора, радиото. А истината е, че фондацията, инсталирала се в България, за да ни прави Отворено общество, се занимава с всичко друго, но не и с нормалните българи и тяхното оцеляване. Български Хелзингски комитет, институт, създаден от Отворено общество, разнообразни клубове и асоциации за равни права на разни групички, освен всичко друго съсипват страната от съдебни дела по европейските съдилища. Тук е невъзможно да изреждаме всичко, но само създадените организации за подкрепа на ромите са десетки и десетки, без по същество нещо при нашенските цигани да се е променило. Само дето ние плащаме прескъп ток, а те въобще не си го плащат. Върхът на всичко е обаче въпросът за източниците на финансиране. Услужливи медии непрекъснато цитират колко стотин хиляди или колко милиона е дал годишно Сорос чрез Отворено общество на България, но никой не казва какви пари набира фондацията от местни донори и с какви пари участва държавата. 2002. Глобална България. Всичко започна с Наполеоновия комплекс на една странна фигура, пръкнала се заедно с царя от нищото. Бойко Борисов, неосъществен таен агент на държавна сигурност, осъществен пожарникар, охранител, мутрафон, каратист, бодигард, но с впечатляваща лична харизма и невероятна вродена способност за системно изграждане на собственото си лице за публиката. Талант работещ денонощно, вероятно дори и когато спи. И късметлийското съжителство с една жена, за която списание Тема отбелязва. Там, където има пари, Светелина Бориславова винаги има готов проект. В този смисъл, вероятно, има значителна доза истина в твърдението на мнозина коментатори, че Бойко Борисов е проект на Цветелина Бориславова. Шефката на Сибанк, чиято бурна биография, предполагам, е добре позната на читателите ни, при първи прочит не показва признаци на обвързаност с Отворено общество. Но само на пръв прочит. След придобиването на Сибанк от костовия ковчежник Славчо Христов, новата собственичка има за председател на управителния съвет на банката прословутия Георги Прохаски, шеф на Отворено общество България през 90-те.
Далеч по-съществен е обаче фактът, че личният ти съветник и партньор в банката, Светослав Божилов, е бил член на управителния съвет на Отворено общество. Ето е връзката между Сорос и общността от личности, както е обявено пред медиите създаването на сдружението Глобална България. Това е първият етап от разгръщащия се заговор и в него доста еднозначно се идентифицират групите и интересите, които той обслужва. Към банковото лоби, представлявано от хората от Сибанк, трябва да добавим и Левон Хампарцумян, шеф на Булбанк, едно от най-свежите лица на синята агитка, традиционно поддържана от Сорос. Заместник министър на икономиката при Костов, председател на Агенцията за приватизация, рядко умерен човек, който признава, никога не губя контрол. Какво прави Хампарцумян в тая дружина? Можем вероятно да се опрем на шеговития афоризъм, че арменците са другото лице на евреите, заради вроденото си умение да се пласират на точното място по точното време. Другото лице от банковото лоби липсва – Франк Бауер, шеф на Българо-американския инвестиционен фонд и доскоро директор на Българо-американската кредитна банка. Ликът му липсва и от нашата диаграма. Кой е в Глобална България? Въпреки че живее в България и заема ключови позиции от над 15 години, не можахме да намерим нито една негова снимка, дори и в интернет, въпреки че е бил обявяван и за банкер на годината. Дали не е така, защото фондът, който ръководи, респективно банката, са създадени с заповед на президента на САЩ, т.е. представляват България икономическа резидентура на американски държавни служби. И особено на едни, дето не обичат да се снимат, но пък имат вродено влечение към конспирации. Тези, които не са изненада в сплотената групичка от личности, са байгънистите от масова популярност, неприкрити американски лобисти Иван Кръстев, Красен Станчев и Огнян Шентов, все директори на центрове, прихранващи се без всякакво прикритие на Соросовите ясли и тичкащи през месец-два във Вашингтон да рапортуват каква са я свършили. Последната група в Глобална България е еднозначно определена. Това са четирима представители на най-едрия български бизнес – Валентин Златев, Сашо Дончев, Красимир Гергов и Иво Прокопиев, които, ако елиминираме конспиративните теории, би могло спокойно да приемем, че са в играта просто заради стратегическите си лични бизнес интереси. Според тиражираните в медиите слухове, Златев, който е близък приятел на Цветелина и Бойко, е бил поканен от банкерката да се присъедини – той на свой ред предложил да участва и братовчет му Краси Гергов и приятелят му от газовата индустрия Сашо Дончев. Ами какво пък? Склонен съм да го приема това движение по чехли и с махалата, поне до някъде и поне отчасти. Колкото до Иво Прокопиев, чиято бизнес кариера е плътно и детайлно свързана с синята агитка на Костов, няма съмнение, че на дневен ред са и други мотивации, а и връзките с Отворено общество прозират. И накрая на списъка, така както е даден за публикуване от общността, е кой мислите? Стефан Попов, актуалният шеф на Отворено общество България. Скромност? Какво да се прави? В такива случаи винаги се сещам за един любим ред в една любима поема на един любим поет. Последните станаха първи. И така, щаб-квартирата на заговора е дислоцирана, щатовете запълнени, идва ред на инструментариума.